Събирането на багаж за семейната почивка е труден и отговорен процес. Старая се да взимам всичко необходимо за безпроблемното изкарване на ваканцията. Но не винаги има място в куфара. За безгрижно лято Тазектам винаги е с нас. Тазектам контролира и намалява симптомите на диария. Безопасен и ефективен при бебета, деца и възрастни. Доказано австрийско качество от Монтавит. Без рецепта в аптеките. Сега и иновативният Тазектам Дуо.